Вие гледате предаването Брандовете на България по ТВ1. Аз съм Мария Василева. Днес в рубриката Viva Живот под патронажа на бранда Viva Credit ще създадем интерактивна дискусия по така актуалната тема икономическо насилие и финансова зависимост. Инициативата е част от корпоративната социална отговорност на компанията, чийто представител днес ще разкаже повече. Защо бранд в финансов сектор инициира и подкрепя кампании против финансовата зависимост и икономическото насилие в България? Днес в предаването ще привлечем вниманието ви точно към икономическото насилие, защото има такива начини, с които едно лице бива поставено в финансова и икономическа зависимост, които обществото, а и дори професионалистите трудно могат да разпознаят. Днес модератора и водещ на рубриката ни Благородна Макева ще инициира споделяне на някои от тактиките за икономически контрол, икономическо насилие, финансова зависимост и как може да се възвърне тази желана независимост. Наши гости са Мария Паунова, лектор и ментор от Жените Survivors, една от лекторките ни в корпоративните лекции за превенция на насилието. Също така гост ни е и Ани Хира, консултант бизнес развитие, лектор в Improv и един от авторите на подхода Мога сама. И разбира се, представителя на бранда Viva Credit, Константин Костадинов, търговски директор. Приятно гледане! Здравейте! Това е Брандовете на България, а аз съм доктор Благородна Макева. В днешния епизод ще говорим за икономическото насилие и финансовата независимост. Ще говорим за домашното насилие, което обаче е малко по-различен вид от този, който обикновено всички ние разпознаваме най-лесно – физическото. В студиото днес ни гостуват Мария Паунова, която е лектор и ментор в Жените Survivors, на една фондация, която е много активна, фондация Improv, и която участва в корпоративните лекции, които правите вие за превенция на насилието. Имаме и Ани Хира, която също е от фондация Improv и е консултант бизнес развитие, но и лектор в Improv. А може би най-важното качество на Ани е, че тя е един от създателите на подхода Мога сама, за който малко по-късно ще поговорим. И накрая, но не на последно място, представителя на бранда, който подкрепи тази превантивна кампания, насочена срещу насилието, Константин Костадинов, който е търговски директор, и се радвам да имаме и един мъж и малко да възстановим баланса на равенството на половете в студиото ни. Иска ми се да започна, когато говорим за домашното насилие, за видовете, които закона разпознава. Те са много и различни. Но хората, като че ли, най-лесно разпознават физическото насилие. Дори психическото насилие е по-лесно разпознаваемо от обществото. Ограничаването на личната свобода, сексуалното насилие, защото такова има. Но знаем ли кои са тези видове насилие, които са трудно разпознаваеми за обществото? И попада ли икономическото насилие в точно този? Когато говорим за икономическо насилие, дали хората знаят, че говорим за икономически контрол? Дали знаят, че говорим за икономическа експлоатация? Дори за контрол по отношение на трудовата заетост? Защото това е един от инструментите жертвата да бъде държана в зависимост. През това, че тя няма трудова заетост. През това, че тя стои вкъщи. Казвам тя, но не винаги е жена. Искам да акцентирам на този факт, че макар предоминантно пострадалите лица да са жени, има и пострадали мъже. Затова ми се иска да чуем все пак първо неправителствения сектор. И когато говорим за икономическо насилие и финансова зависимост и да чуем как една неправителствена организация като Improv помага на хората да изградят отново живота си, да се научат да вървят по този път сами, много ми се иска да видим един клип, който показва това, което всъщност вие правите.
Вие сте една фондация, която за нашите зрители искам да обърна внимание, че сте член на Националния съвет за превенция и защита от домашно насилие. В него членуват 4 неправителствени организации. Всъщност, вие сте една от тази фондация. Тук виждаме и една ваша активност. Но не знам коя от вас иска да започне първо с примери на това какви форми на икономическо насилие вие сте се сблъскали в своята професионална работа с пострадалите лица. Как да поемем по пътя на овластяването? Как всъщност вървите по този път? Ако искаш, мога аз да започна. От нашата практика, аз съм ментор в Improv, освен всички останали дейности. И всъщност това, което ни прави впечатление е, че дамите, които търсят нашето съдействие, най-често са били в ситуация, в която на тях, както и вие споделихте, им е забранено да работят. Най-често си остават сами вкъщи. Наша основна мисия е именно това да подкрепим тези жени в това да повярват, че те са способни, че те могат да се справят сами. Това е един път, който не е линеен. Той е един процес, който има своите пикове и спадове и е много трудно, когато години наред ти си живял в една силно ограничаваща те среда и в условия, които не си имал възможност да реагираш и да така си повярваш най-малкото. За нас е много важно да обърнем точно тази нагласа и да ги подкрепим предимно с това да ги накараме те сами да повярват, че са способни и че могат. Как това се случва с различни упражнения, които правим, те минават, всяка една от дамите минава и през определена психологическа подкрепа, тъй като това е част от техния оздравителен процес. И в момента, в който се уверим, че те са достатъчно способни сами да поемат живота си, им даваме и конкретни практически насоки, как, например, да се подготвят за интервю на работа, къде да търсят работа, откъде да започнат изобщо, защото в голяма част от тези ситуации те не знаят какви са им опциите, какво е възможно за тях да се случи и не си вярват. Така че нашата цел е наистина да ги окуражим. Първо в това да ги подготвим как да стоят, как да говорят, как да се представят, дори да нямат някакво богато CV пред себе си, да извадим онези качества, с които те притежават така или иначе. И това е един от примерите. Колко време продължава това овластяване като процес на работа? Имате ли някакъв минимум или си имате програма, по която работите? Виждаме книжката «Мога сама». Това е един наръчник как се работи при вас. Но все пак за зрителите да кажете. Мога да отговоря последния начин. Ние подхождаме много индивидуално към всеки един от казусите, тъй като тежестта на всяка една от ситуациите е много несъпоставима. В този смисъл, за някои от жените 3 до 6 месеца може да са достатъчни, за други 6 до 12, за трети може да е по-дълъг този период, в зависимост от ситуациите, с които трябва съответно да се отработят и да се положат едни нови здрави основи, така че този процес да бъде устойчив и дългосрочно във времето да работим за тях. Тоест, тези промени не се случват с еднократни интервенции, а изискват постоянство, изискват подкрепа и присъствие и от наша страна и активно участие от тяхна страна. Голяма част от дамите понякога се отдръпват в момент на несигурност и им отнея малко повече време, за да се върнат и да кажат: окей, готова съм да продължим. Така че не могат да се фиксират твърди рамки. Да. Тоест, съобразявате го с потребността на самото лице. Колкото време е необходимо. В друг епизод на нашата превантивна кампания говорихме за това как подкрепата е като парченца пъзел. Точно, нали? Така. От правната консултация, през здравната помощ, включително психотерапевтичната грижа. Ето това овластяване, за което днес съм ви поканила да поговорим, защото това да повярваш, че можеш сам и че можеш да продължиш, всъщност отнема много време. Много ми се иска да включа Мария тук, защото тя в предварителния ми разговор сподели две истории, които според мен са показателни за това как може човек да бъде в ситуация трудно да намери и да потърси подкреп. Казахте, че така разказахте ми истории, които са извън страната. Тоест, човека първо
не е родом от държавата, в която пребивава. Тоест има ги езиковите бариери, културните бариери, които са. И въпреки всичко е в насилническа връзка. Реално, когато си на гости в чуждата държава, ти си много по-икономически зависим. Нали, със всичко. Къде ще пребиваваш? Как ще пътуваш? Как ще си отгледаш детето? Как успяхте вие да излезнете от този, нали, хват на пълното всъщност обсебване на контрола на съдбата ви и днес да сте тук с нас, носейки брошка ранобудна, събудена женска енергия и да помагате на други? Ами да, определено беше много труден път, но благодарение на подкрепата ми, точно на работодателите ми и на семейството ми, аз успях да изляза от тази токсична връзка. Въпреки че бях в такава ситуация, всъщност моите работодатели, както казах, те ми подадоха ръка. И сте продължили и натам. И продължих напред. Ще, говорейки за подадената ръка на работодателя, ще попитам Константин, защото виждаме тук и двете дами говорят за това колко важна е ролята на работодателя. Защо вашия бранд, вашата компания реши да подкрепи тази наша превантивна кампания, която е насочена и към разпознаване на признаците на домашното насилие, и към различните форми за подкрепа на пострадалото лице, така че то да може да изгради наново живота си. И днес, нали, да е при нас, нищо, че така емоцията те хваща, но пък това показва, че сме живи, това показва, че сме тук, че чувстваме и че мечтаем. Константин, към вас. Да, благодаря ви за въпроса. Една от основните ценности, която нашата компания защитава, е отговорност. И отговорното кредитиране е нещо, което ние се фокусираме и работим усилено в времето, в което функционираме. В годините се случва да имаме трети лица, които се опитват да потикнат хора да изтеглят кредит и по някакъв начин да ги накарат те да се, така да кажем, да се облагодетелстват за тяхна сметка. Но пък да трябва те да го връщат. Точно после. Така. Ние работим върху това да обучаваме нашите служители в този период, те да разпознават такива хора и да се стараят, нали, да излизат извън такива ситуации и да не допускаме до такова кредитиране. При нас, да, всъщност. Какво като работодател всъщност вие правите за вашите служители, така както Мария била подкрепена, разбрахме от нейния работодател, какво като подкрепа вие предлагате? Ние организираме различни тип обучения, в които даваме информация на нашите служители, как те да разпознават другите клиенти и по-скоро хората, които потикват клиента да изтегли кредит за тяхна сметка. За да предотвратите изпадането на практика в финансова зависимост, но така разговаряхме и за правната подкрепа на пострадалите лица тогава, когато има, разбира се, и ваши служители. Да, имаме и една друга идея, върху която работим. Обмисляме възможност да дадем заетост на такива хора. Тоест хора, които по някакъв начин са пострадали, ние сме готови да отворим вратите на нашата компания и да им дадем възможност те да се развиват при нас и по този начин те да излезнат от своята зависимост. Мисля, че тази идея е чудесна и съвместно с неправителствения сектор, така както примерно Ани ни разказа, че вие ги обучавате как да се явяват на интервюта, как да си подготвят автобиографиите, за да могат да продължат живота си. Когато имате потвърждението примерно на една такава фондация като тяхната, че наистина се касае за лице, което има нужда от подаване на ръка, е страхотна идея, защото, пак да кажа, когато наистина това лице не вижда път и изход, всъщност, когато не знае къде ще отиде, в един предишен епизод госпожа Андонова от Пулс Перник разказа, нали, точно за това, че е важно да има кризисен център, където да избяга, където да се скрие пострадалото лице, но то трябва да може и да продължи да храни семейството си. В повечето случаи имаме деца в това семейство, които обикновено са с родителя, който не е извършил насилието. Така че такава подкрепа от работодателска страна, според мен, е страхотна. Дали, Мария, успя да си глътнеш въздух и да продължим нататък? Да. Кажи ми, какво успя на тебе да ти помогне, за да излезнеш от зависимостта?
Да, именно работодателите ми подадоха ръка, тъй като тогава аз бях подписала договор, който всъщност ме задължаваше да работя за тях в следващите 10 години. И ако ако ме прекратя за взаимоотношенията си едностранно, и дължах доста висока сума. Т.е. аз бях финансово задължена към тях. И всъщност това беше доста сериозен проблем за мен, особено с много малко дете тогава. Но те видяха в каква ситуация съм аз и съответно без никаква задръжка от тяхна страна прекратиха тези взаимоотношения и казаха: не, няма никакъв проблем, ако ти имаш желание да се върнеш в България, тъй като аз живеех в другата страна, няма абсолютно никакъв проблем от наша страна ти да направиш тази крачка. Също така те ми помогнаха с психолог, подадоха ръка и на детето ми и наистина беше една невероятна... Наистина дадоха ми първата крачка аз да започна живота си от начало, което за мен в този момент беше наистина... Ако те не ми бяха помогнали и не ми бяха подали ръка, всъщност аз не знам дали щях сама да започна и да изляза от тези взаимоотношения. Да, аз знаех, че нямам избор. Да, знаех, че е много трудно и се опитвах многократно да излизам от тези взаимоотношения, но без чужда помощ не знам дали щях да се справя. Колко важно е, каза чужда помощ, да имаме фондации като тази, в която сега ти се включваш като ментор. Колко важно е да има такава подкрепа, колко важно е била тя за теб тогава и имаше ли в тази държава, в която си била, такъв тип подкрепа? Не, нямах друга подкрепа. Да, отидох в кризисен център, но не усещах истинска подкрепа. И определено без истинска, без да усетиш и без... имаш нужда от такава подкрепа. Не може без подкрепа, и не е нужно само приятели. Приятелите, да, хубаво е да има приятелите да са около теб, но хора, които са преживели по един или по друг начин, са преминали през това, е много по-истинска помощ. И те усещат и осъзнават и всъщност наистина вървят стъпка по стъпка с теб. Братя по оръжие. Абсолютно, да. Чухме и двете дами, че колко е важна подкрепата на работодателя, да подкрепите вашите служители и тази кампания превантивна, насочена срещу домашното насилие, Константин. И това, което казах, че една от основните ценности на нашата компания е отговорност. И имайки предвид това, ние се стремим отговорно да кредитираме нашите клиенти и да се фокусираме върху това, да имаме качествено и обслужване и качествено предлагане на продуктите, които даваме. В миналото сме имали, да кажем, редки случаи, в които клиенти са потиквани от трети лица да вземат кредит за тяхна сметка, но ние винаги сме ги предотвратявали. И всъщност искате да успеете да предотвратите изпадането в тази финансова зависимост на лицето, което всъщност не тегли кредита за себе си, точно, а за някой друг. Точно така. И това е наша цел. В крайна сметка, кредитирането за нас не е само цел. И ние се стремим върху това да има доволни от всички страни и клиенти, и служители. И да не се нанасят и вреди. И да няма щети и вреди. Добре. Ще продължиме с един клип, както казахме, на фондация Improve, който дава старта на тяхното турне, но то вече е започнало. Виждаме на стената зад нас и дати, на които ще имат своите срещи в страната, в Враца, Монтана, Стара Загора, Хасково, Добрич и Русе. И след клипа ще продължим.
Мисля, че този страхотен, зареждащ, цветен клип, в който накрая разбрахме кой куфър трябва да оставим и че това е куфъра с емоционалния багаж, много ми се иска да попитам Ани, колко време отнема на човек в такава връзка, докато избере правилно куфъра, който трябва да остави, и да ни разкажете малко повече за турнето «Мога сама». Какво включва, какво се опитвате да постигнете с него? Това, което се опитваме да постигнем, е да създадем тази емоция, която вие усетихте през клипа, да може да достигне до повече хора и да накараме жените, които имат нужда от нашата подкрепа, да повярват, че тя е възможна, да повярват и за себе си, че могат да се чувстват и изглеждат по този начин. И наистина емоционалният багаж е нещо, което всеки един от нас си носи. Въпрос е колко тежък е този куфър и как да се научим да го разтоварваме. Начина за мен е като балансираме с допълнителни нови така възможности, и ние наистина с програмата «Мога сама» се стремим именно в това да създадем нови варианти, които до този момент може да са били немислими за дамите. 2021 година стартирахме програмата «Мога сама» и тя беше като така черешката на тортата за процес, който беше свързан с... ние стартирахме пилотно с първата група на жените Survivors тогава. Искахме да проверим и да тестваме на практика дали е възможно тази подкрепа да бъде приложима, така че наистина да проследим тяхното развитие в година-две след програмата, какво и как всяка една от тях се е реализирала. Защото работата с тези жени е много деликатна и наистина тя изисква една особена чувствителност и внимание, тъй като много често те са така много по-лесно раними, дори без да си даваме сметка за това. И поради тази причина ние се стремим наистина те да се усещат спокойни в наше присъствие и да повярват, че подкрепата, която ние отдаваме, и работата, която вършим, тя е доброволна от наша страна и изцяло с наистина с много любов и с много радост. Мога сама е наръчник, който всъщност е буквално транскрипция на всяко едно от упражненията, които ние в рамките на един уикенд създадохме за дамите, и това, което правим заедно с целият екип, участващи в създаването всички на програмата. Всички тези прекрасни дами, които видяхме. Всичките в буса клипа, сме, да, от създателките. Валентина Димитрова, тя е психолог на Improv. Олга Минева, която е създателката на Improv. Михайла Георгиева, която е кариерен консултант и всъщност... тя дава и много практични насоки. И Анелия Митева, която е организационен психолог. Това всички ние сме професионалисти в различни сфери на своята компетенция и се обединихме именно през мисията за това да създадем едно пространство и инструменти, които ние искаме сега да споделим с останалите хора. Тоест тази програма е за всеки консултант, коуч, психолог, терапевт, учител дори, който има контакт с този тип жени в различни страни в България, да не е концентрирано само в София, а наистина така или иначе... И за това решихте да обикаляте и страната, включително виждаме, нали, във всички краища на страната. До сега къде сте били, освен тези дати, които предстоят? Стартирахме в Кърджали, след това продължихме с Пловдив, минахме и през Бургас и сега предстоят и следващите градове. Като смисъла и целта е, не случайно са избрани тези локации, тъй като те са все пак и обединяващи регионално по някакъв начин. Така че апелираме към доброволци, търсиме хора, които наистина имат отношение към темата, познават подобен тип хора и биха се заинтересували. Ние сме готови да предадем цялото си знание и опитност и съответно това е смисъл. Правиме тези срещи, за да може хората, които имат интерес, да продължат нашето дело, наистина да получат информация от първа ръка и да самите ние да им покажем какво правим, защо го правим, какъв е смисъл на това, което правим, как да го правят самите те и още какви ползи ние сме разпознали във времето, откакто стартираме. Много ми се иска да кажа нещо, което
зрителите вероятно не знаят, гледайки градовете тук и тези, в които сте били, аз боравя постоянно с статистиките, с заповедите за защита, които са издадени в страната. Това, което на мене ми прави впечатление като изследовател в тази област, е, че там, където има неправителствена организация, добре работеща и позиционирана, там и самите пострадали лица по-лесно търсят защита и по съдебен ред. Затова и работата съвместната, мултидисциплинарната, както беше така споменато в един предишен епизод, е много важна. И двете казахте колко важна е ролята на работодателя, защото вашия работодател е проявил разбиране, влезнал в вашите обувки, не е търсил икономическата, нали, възвръщането на средствата вложени за вашето обучение, но всъщност компания е време наистина да разберат, че инвестицията в персонала може да има различни измерения. И когато едно лице бъде подкрепено, един такъв специалист като вас, ако бъдат разпознати на време признаците, няма да се стигне до загуба на този ценен специалист. Няма да се наложи той да напуска. Вие ми разказахте и за един ужасяващ случай с друг човек, в който обаче никой не е успял да помогне, въпреки че извършителя е бил осъден. И говорим за случай, в който той след излизането извършва убийство. Да. Колко важно е да се работи от всички? Колко е важно да се развиват и средства и за контрол? Защото не успяхме да говорим, но ще говорим. Много ми се иска да поканя в това студио и Оля, която да разпръсне енергия и да каже на хората колко можем сами. Но хубаво е да се знае, че за да се предотвратяват такива случаи, като този, който вие разказахте, е време и държавата малко да се задейства. Защото в това студио говорим с представители на бизнеса, с представители на неправителствения сектор, но държавата последните години сякаш е абдикирала. Миналата година бяха приети промените в закона, но от миналата година до сега, за съжаление, промените, които трябваше да се случат, ги няма. Може би единствената институция, която направи нещо, беше МВР, които си актуализираха методическите указания за работа съобразно новия закон, разработиха и вече в тестова експлоатация автоматизираната информационна система, която е за домашно насилие. И тя е важна с такива случаи като този, защото когато се отзовава на сигнал и знае, че този човек вече е осъждан и има заповед защита, ще може да реагира по-адекватно. Много ми се иска обаче, която от вас реши, да сподели и за другите дейности, които всъщност вие правите, защото вие имате и други дейности, които са достъпни, общо достъпни, нали, за всички. Много ми се иска да споменете и за чатбота, който имате, защото той е лесно достъпващ от всеки. Дали може преди да завършим да кажете какво друго, къде другаде могат да ви открият? Всичките активности на Improv са детайлно разписани в сайта. Ранобудна, което е значката, която носи Мария, е всъщност програма с цел превенция. Чатбота е създаден и има десетки хиляди последователи към днешна дата с цел така образование и не само с цел информираност, защото аз съм безкрайно така щастлива, че вече и бизнесът е все по-отворен и обществото ни като че ли става малко по-толерантно и готово да чуе за тези проблеми. Събужда се. Събужда се и да няма тази стигма, нали, че за тези теми не се говори, те са табу, защото реално насилието може в бизнеса се работи за токсичност на работното място. Това също е форма на насилие. Така че смисъла на всичко това е действително хората да имат така знанието, осъзнатостта и да могат да разпознават част от принципите на Ранобудна, именно да може да разпознаваме първите знаци, така че сами ние да имаме тази чувствителност и да можем да адресираме определено поведение на време. Когато, разбира се, си в такава ситуация, е много по-трудно да можеш да потърсиш помощ, но когато хората около теб виждат, че нещо не е наред, да могат да не се крият, а да кажат: ей, с теб съм, не си сама, тук сме. Искам да завършим с няколко конкретни признаци за това, че си в такава връзка, в която си финансово зависим. Жените изпадат в такава ситуация по-често, защото ние раждаме деца. Като родим деца, оставаме по-дълго време нетрудозаети и всъщност
сме пълно контролирани. Когато след като ти е минало майчинството, не ти позволят да се върнеш на работа, това е форма на физическа зависимост, в която ти изпадаш. Когато ти контролират разходите, които правиш, за какво ще ги похарчиш, не дай си Боже да ти искат и касови бележки, къде си ги похарчил, това може да е сигнал, че нещо не е наред. Когато ти контролират какво ще учиш и къде ще работиш и искат да напуснеш работа само защото не ти харесват колегите, това е пак ограничаване. Те са толкова много широкоспектърни. Какъв съвет за финал бихте дали всички вие и представители на бизнеса, разбира се, и на неправителствения сектор, към една жена, която се чувства не готова и зависима да продължи, но знае, че трябва да го направи? Аз бих я посъветвал да се обърне към специалисти, за да може да добие повече информация как трябва да продължи напред. И бих я посъветвал също така да се насочи и към нашите блогове, където ние също споделяме информация и на нашия корпоративен сайт и към клиентите ни, където даваме данни как точно да се реагира по време на насилие, за да може да е по-подготвен и да знае как да... Тоест, вие имате и такива съвети. Така, да. Със сигурност обаче на вашия сайт ще намериме такива съвети, конкретни, но все пак с едно изречение, ако трябва да кажем. Какво би адресирала ти, Ани, към една жена, която иска да бъде независима? Моят апел би бил наистина усмели се, покажи се. Ние сме тук, не си сама. Има ни. Мария, последни думи. Аз бих казала, можеш. Ти можеш, ние можем, да. Всички можем, особено когато сме заедно. Благодаря ви за това гостуване. Ще завършим с един клип, който отново е много цветен, но всъщност посланието в него е повече насочено към тези, които биха посетили вашето турне. Аз ви апелирам да го посетите. Благодаря ви, че бяхте мои гости днес. Дано повече хора да сме ги сенсибилизирали по тази тема. Месец след като доктор Благородна Макева и гостите ни водиха този разговор в студиото ни, в края на август Министерски съвет най-накрая прие промените в правилника за прилагане на закона за защита от домашно насилие. А след още един месец и на 27 септември така дълго очакваната национална програма за превенция и защита от домашно насилие за периода 2024-2026. Viva Credit като отговорен работодател проведе обучение за своите регионални менеджери. Как да разпознават признаците за домашно насилие. А днес се проведе и уебинар по същата тема, в който участват служители от цялата корпоративна група на MFG. На сайта на компанията може да се открият и съветите към пострадалите лица, за които спомена финансовият им директор Константин Костелинов в студиото ни преди малко. Гостите ни от фондация Improv продължават с турнето си Мога сама и едната седмица на 15 октомври ще са в Плевен в концертна зала Катя Попова от 16 часа. А през дните след това ще са във Враца и Монтана и 19 и 21 ноември в Стара Загора и Хасково. Споделяме тази информация, за да могат зрителите ни да се възползват и да посетят техните събития, за да научат как могат сами. Изводът е, че заедно можем повече. И всички трябва да работим заедно, за да променим негативните статистики и да подкрепим жертвите. И институции, и неправителствен сектор, и корпоративния свят. Защото всеки има право на достоен живот. Фондация Improv ще поеме пътните разходи на всеки, който се намира в близките населени места около обявените области и има желание да се включи в събитието към турнетата Мога сама. За подробности improvproject.lu